Привет на всички! Аз съм Преслав и добре дошли в моя канал за готвене Ninja World Kitchen. Предполагам вече сте разбрали от заглавието, че днес ще ви покажа как да си изпечете ни прекрасни тартове. Това е една бърза, лесна и адски сполучлива рецепта, приятели, която ви съветвам да пробвате. При мен държа два от тези тартове перфектно изпечени. Както повече пъти казвам, щом аз мога и вие можете. За всичко казвам от мен, нека да преминем към днешната рецепта как да си изпечем ни перфектни тартове в домашни условия. Както винаги, пълен списък на продукти, които аз използвам и техните точни грамажи, ще намерите долу в описанието под това видео. Да започваме. В купа добавям 230 грама масло. Хубаво е да е на стайна температура и нарязано на купчета. Към маслото добавям 160 грама пудра захар, щипка сол и 5 грама ванилов екстракт или около 1 чайна лъжица. Аз ползвам моят домашен ванилов екстракт, рецепта за него ще намерите тук горе или долу в описанието. За тази рецепта ползвам ето тази бъркалка. Този предпазител се ползва, за да няма пудра захар в цялата кухня, след като пусна да разбива миксера. Пускам на средна скорост. Добавям 6 жълтъка. Разбивам за около минута, хубаво да се смесят маслото и жълтъците. И добавям 450 грама брашно. Обърквам на ръка. И разбърквам няколко минути на средна силна скорост, докато тестото почне да се събира. Махам купата. Отрязвам си 6 листа хартия за печене. Съвсем леко набръшнявам. И добавям от сместа, като разделям долу-горе на 3 части. Първо събирам на ръка сместа до ето така топка. Слагам по средата. Може съвсем леко да се набръшните още веднъж. Слагам едно парче хартия отгоре. И с помощта на точилка разточвам на около половин сантиметър дебелина. След като съм готов, трябва да се излишната част хартия. Като ставим по един-два пръста отстрани. Приблизително толкова дебело трябва да бъде разточено тестото. Прибирам в хладилника за около час, хубаво да стегне. Вземам част от сместа. Събирам на ръка до ето такава топка. Ставам по средата, леко притискам. Съвсем леко напрашнявам. И разточвам с помощта на една точилка. Показвам още веднъж колко трябва да бъде дебело вашето тесто, около половин сантиметър. И това тесто прибирам в хладилника. След като тестото е посудяло около час в хладилника, време е да го изваря. Може по звука да разбере, че е прекрасно охладено. Махам единия лист. Много леко набръшнявам. Слагам обратно хартията за печене и обръщам. За тази рецепта ще ползвам ето такива рингове. Натискам. Е това е което търся като ефект, ако
когато изрежа с самата формичка, трябва тестото да остане към нея. Вземем още една. По същия начин. Лентичките, които изрязвам, са с широчина една фаланга или около 3 см. Много с помощта на линейката и ножа си отрязвам една лентичка. Снимам лентичката. Поставям лентичката във формичката, като на брашената част оставим отвън. След като застъпят около една фаланга, прекъсвам лентичката. Притискам хубаво да залепне завършата част на формичката. Ето, по този начин отрязвам излишната част. Готовите формички прибирам в фризера за около 10-15 минути. Вземам си една тавичка за печене с силиконово килимче към нея. В случая аз ползвам обикновено, ако имате такова на дупки, ще свърши още по-добра работа. Този звук означава, че са добре охладени. Слагам няколко тях върху тавичката, като оставям около 2-3 пръста разстояние между всяка една формичка. Ето по този начин. Пак казвам, хубаво е да оставите разстояние между тях, за да могат да се изпекат равномерно от всяка една страна. Слагам ги долу-горе в средата на фурната за около 12-15 минути. След като са минали около 15 минути, време е да изваля тавата с тарталетите. Предполагам по-наблюдателните от вас могат да забележат дупки по самите тартове. Малък трик, ако ваши тартове почнат да се виждат като моите, вземате една вилица и леко ги надупквате. Ето е първата тава с леко по-охладените тартове. Просто перфектни. За някои от вас моите тартове могат да изглеждат недопечени или малко по-бели от това, което са свикнали да виждат. По желание, може да ги спечете и малко повече. Един малък трик как да махнете тези малки точки, които се получават при печенето и да останете с едни гладки хубави тартове. За целта ползвам ето такова ренде, вземам го в ръка и леко минавам по външния ръб на самия тарт. Няма нужда да натискате, просто леко минавате само от горната страна и те остават от обратната част. И магията се получава. И както виждате, буквално за минута имаме идеално гладки тартове. След изпичането на около 20 тарта ми остана ето това тесто, което смятам да замразя. Слагам го в стреч фолио, завивам добре. По този начин, прибрано в фризера, винаги ще имам тесто за тартове. Ако искате да ви покажа рецепта с кремове и декорации за тези тартове, просто оставете един коментар по това видео. Накрая сме на днешното видео за това как да си изпечем перфектните тартове. Надявам се, повечето от вас, ако са имали някакви въпроси или съмнения в това как да си изпекат тартове, след това видео всички тези въпроси да са отпаднали. Както винаги, надявам се това видео да било полезно и да сте научили нещо ново. Ако е така, много ще ми зарадвате да харесате това видео, да оставите коментар долу в коментарната секция и да споделите това видео с близки и познати. По този начин, само с един-два клика ми помагате изключително много, за което ви благодаря, приятели. Чао, нови срещи и ще се видим в следващото прекрасно видео, което съм подготвил за вас.